Здравейте на всички! В днешното видео ще играем в няколко много забавни Roblox мини игри. Остане до края, защото ще стане много интересно. Нека да започваме. 7, 6, 5. Чакай, ти го дам. Тая игра от много време не съм я играл. Крак. От някъде крак клеймър. Тук са катери има. Бисквитка, виж. Тук трябва да натиснеш. Имаш звезда, кръг, триъгълник и квадрат и трябва да натиснеш да скатериш. Звезда, той звезда, звезда. Ой! Да. Звезда. Не. Кръг, триъгълник, кръг, квадрат, звезда, квадрат, звезда, квадрат, триъгълник, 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 кръг, квадратчик, кръг, квадратчик, триъгълник, триъгълник, звезда, квадратчик, квадратчик. Давай. Не. Давай. Айде, аз съм отгоре. Аз свърших. Чакай. Не знам. Върнах се на начало. Оно. Обърках копчета, много се объркам. Аз всичко съм минал. Загубих. Аз спечелих. Аз ще да спечеля, ама нещо обърках копчета. Да ги разбрам. Аз някъде 2-3 пъти съм майче. Трафик стоп. What? Това не го помня, не знам какво беше. Ще видим. Тук вече да тичаме без да се ударим в колите ли? Да, това е състезание. Ставай. Защото е червено. Спри. Давай. Когато стане жълто, спирай. Пак паднах, мамо. Качвай си. Давай. Стоп. Аз без къде. Мамо. Давай. Жълто. Черно, спирай. Не знам какво правиш. Стоп. Зелено, давай. Оп. Жълто, стоп. Давай. Съм на финиша. Мина. Давай, брат, аз съм второ място, меч. Много съм добър. За мен е трудно копче. Ой, хексагон. Това го знам, бе. Ако стъпиш върху тия неща, не изчезват и не трябва да паднеш надолу. Не трябва да. Горе-долу лесно и горе-долу. Сега тия ще да изчезват. Не трябва да падаш надолу. Той вече падна. И аз ще падна. Червено съм. Не, оранжево съм. На оранжевата съм. Аз съм най-долу. Ти умря, значи. И аз... Дай жълто, не, синьо. Аз съм най-долу.
Падай, брат, падай. Що не пада тоя? Абе, що не падат? Айде, отидох. Битката е добре. Ей, майко. Не виж, влакче. Дай да скачим. Cloud Control. Това е майче силно също тето. Ама не знам как беше. Не помня. Толкова че е много. Давай. Не сме в един отбор. Аз съм също тебе. О, явно така. The Clouds will drift. Трябва да внимаваш на това. Да те ударят или... Как беше играта, е? Не, червено стана. Давай, всичко сини остава. Давай. Не, цветяно, много мечтата. Да. Който направи майче повече спечели. Мамо, костатка. Йопа. Синьо. Хайде. Не, вие печелите. Yes! Как така е? Blast Mining. Сега съм чул на стейк. Не знам. Представ. Само бомби ми дава. Не знам, малко ще да натисна. Аз нито един път не съм ударил бомбата. Аз нито един път. Айде, аз печелих с... Аз съм първо място. Няма нищо, печели. Ти си трето място. Да. Какво е това? Аз не знам, не помня. Сега става, че... Не знам. Що съм си ставил? Сега? Да. Да е тук. Някъде трябва да отидем, аз пише на... Опътках страните, давай.
трябва да имам средата да намеря. Не. Аз така нищо не виждам. Аз се загубих, бе. Това се загубих. Давай, ето го. Ето. Ето е след. Давай. Минах. Аз съм първи, майче. Да! Спечелих. Аз не. Аз съм втори, майче. Втори съм. Ти намери ли това? Вземем тук къде ти? Вземем средата. Не. Рампа ритъмс. О, no. Това е много трудно. Ана. Аз, мамо. Не знам колко точки има. Мап, гамба. А? Давай. 4, 3, 2, 1. Какво е това? Ти сме заедно. Трябва към тях да ги... Право в целта, бе. Ние трябваше да оцелим тия краката на платформата. Абе да, ние целяхме тях. Да. Expedition Sprint. Expedition Sprint. Това... The sprint will begin in 3, 2, 1. Давай. Това не е спринт, бе, брат. Какъв спринт? Го напред, бе. Ой! Не! Не, че паднах. Имаше една лодка, исках да скоча върху нея, ама умрях. Аз скочих предварително. Принцес. Уж. Cool. Грабатор Алиша. Който е?
4, 3, 2, 1. Джогърнат. Изобщо не знам какво е това, ти знаеш ли? Аз не знам. Лили. Цели от нея, което е червена. Което има... Айде, фреш. Фреш. Кой победи? Трябваше да я убием. Blue Block Building. От... Какво е това, Тая на мене сега ще вали тия червени блокчета и трябва да ги вземем. Давай, при теб има едно. Взел го. Яш. Това ще е много бавно. Тая нищо няма. Абе, не ги поставя. То сам си поставя. Само... Така, айде, яш война. Флас. По. Виж какво направих? Виж аз го направих. Ама ти в синьо ли си? Да. Си сменен ли си? Не. Какво? Моята къща. Ти отде да строиш моята къща. Не, това е моята. Това е моята. Това е моята. What? Кое беше моята къща? Не знам. И аз не мога да строя твоята, да ти кажа. Орбит Скрач. Това майче го помня. Това помня го. Да, ето. Тук сме топка и трябва да намерим това. Финиша. Или това беше, не? Това ли беше, не беше ли това? Да, внимай да не вземат. Ай, за малко. Защо? Зелена я. Бегай, хай мако, бегай. Ай, за мен. А мен не ме взе. Гледай ме, ако искаш. Идва. Бягай. Ай, бягай. Връщай. Айде, Ерика, отиде. Връщай. Връщай. Виж го. 3, 2, 1. Айде. Level up. Level 3 съм вече. Отивам се в къщата. Балун Платун.
Balon Platoon. Mă, should... Трябва да ги стреляме. Как да го стрелят на нещо? Това е чат меч. Ето моя. Що? Моята червен. Синьо. Сега. Виж, горе има някакъв екран, където ще ни каже кое. Зелено. Не го сега. Get ready. Взе го. Как така тя го взима? Кой е да спука? Арихия, защото... Какво прави тая? Него... Някакъв Хауми, не знам си какво. Брат, това нещо. Шауми. Аз отивам в къщата. Ролинг Рейс. Айде, ето го това. След това е състезание и ние сме топка. Айде. Трябва да бутнем топката до края. Виж, ние сме заедно. Заедно сме. Бутай. Аз сам го бутам, бе. Мамо! Ай! Давай, бутай. Бутам. Давай! Тук сме! На финала сме! Бутай! Давай! Спечелим! Спечелихме! Блокхънт, отказ, матч, се бие матч. Тук сме пак по-отбори. Аз кой съм? Аз съм с теб. Не, аз съм срещу теб. Какво трябва да прави? Да блок. Да разкрия някак си. Той е... Как си дропва? Как го дропвате? Ето, блокчета. Вече 7 имаме. 8. Мастера, спирам по това. Трябва да скрием това блокчетата, които другия отбор е скрил и трябва да ги намерим после. Ето още едно. Това блокче ли е? Не. Блокче. Равни сме. Freedom Facility. Какво беше това? Не го помня вече. Freedom Facility. Не знам. Трябва да се махнем. Оно. Да, тичай.
Ще да падна. Не! Не! Точно накрая умрях. Точно накрая умрях. Аз те гледам. Две. Едно. Ти беше последния. Аз точно накрая умрях. Ти пак как умря толкова смъртно? Ти беше последния. Тук трябва да ударим блокчетата, които са нашия цвят. Пак сме в отбори. Да. Айде да видим. Аз съм с... Не съм с теб. Аз съм си. Удари блокчетата. Всяко блокче е една точка за твой отбор. Тя е сложа first person вече. И аз. Ние спечелихме. Мамо, 140 блокчета. Аз спечелих с майче 14 блокчета. Haunted Hallways. Обладани... Не знам си... Да видим какво е. Тук майче да... помня. Тук трябва да се махне да мен вратата. Вратите, където водят до... Това, айде, кой? Аз мисля, че е тук. Много съм добър. Казвам, че е тук. Тук накрая. Аз казвам средата. Виж. Тука. Последната. Как така? Аз ги не бях. What? И те бях направи. Аз опих вратата, обаче много бавен бях. Spiral Ascent. Това какво е? The center begin, make your way to the top. Трябва да скачим надгоре. Тичай. Как се тича? Скача се така. Давай. Ой. Минах. Ти пред мен ли си? Как така е? Отваряй, минавай. Ти си зад мен. Заседнах. Край, заседнах.
Да. Аз съм се отишъл. Съм последен. Последен съм също. 3, 2. Браво. Only one path. Тук трябва да намерим пътят към вратата. Какво трябва да... Тук пода е малко мешен. Аз не отивам първи. Ще видиш сега, чакай. Не отивай първи. Остави ги. Така. Много запомни. Стоп, маче. Така. Добре, запомних. Аз минах. Те бяха пред нас, what? Аз бях с тях, бе. Как така не съм... Аз бях точно до теб. Това го знам. Тук плуваме и трябва да минем през кръчетата. Чай да видим. Хайде. Плувай, бричет. Кръгче. Кръгче. Чакай сега да ли спра. Не. Yes. Той много да имам. Не. Има такива. Надолу. Горе. Долу. Горе. Долу. Тясно. Не. Кой сега? Пати те, бе. Това е много симато, бе. Да. Как се сменява? Не. Magic Mining. Тук трябва да намерим майче изхода. Какво? Тук е майче трябва да намерим изхода, майче беше. Ли, бе? Трябва да намерим такива Emeralds. 3 скрити такива. Намерих! Yes! Айде, брата. Спечелих. Аз съм трети, майче. Ти намери. Аз съм втори. За първи път ли печелиш, майче? Не. За кой път? Не. Тук пак ли състезание, бе? Кой това става? Това е състезание. Майче, не. Да трябва да begin travel. Трябва да намерим да отидем в средата. Пак и теста, ама първо не знам. Много писна беше.
да се качи снапка? За малко. Готово. Не знам. Давай, давай, давай. Катери се. Катери се. Дай. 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 Yes. Спечелих. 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 Много съм добра. Много съм добра. Аз съм трети. Пак. Колко стотинки? Не мога да... Но чакай, купих сандък. Пистолет.